Хайде да разглеждаме каталога! Вчера започнахме с червилата, днес продължаваме с тях, а именно страница 38-39. Това са едни бляскави, хидратиращи, така доста подхранващи устните червила. Имаме супер широка цветова палитра, можем да си избираме от каквото си искаме, включително можем да не се ограничаваме само до един цвят, който ни харесва. Това, което е интересно тук е, че имаме 8 часа дълготраен цвят и хидратация. Това са така червила, които са подходящи за забързаната жена, за тази, която нон-стоп е на някъде, не се спира на едно място, активна, работеща жена. Това червило е супер подходящо за нея. Стига, нали, да и допада това, нали, сатененото, нали, бляскаво, хидратиращо, такова мекичко, подхранващо червило. В случай, че отново сме активна, работеща жена, която не се спира общо взето. На 40-41 страница имаме предложение и за тези, които обичат повече матовите завършици и матовия цвят, който съответно също е също се слави със своята дълготрайност. От към палитра пак имаме така доста добър избор. Можем да си преценим я по настроение, я по аутфит, я по това как изобщо, нали, се чувстваме и на какво точно искаме да акцентираме днес, ако това са устните, топ. Много такъв приятен, удобен апликатор, с който наистина супер лесно се рисуват и се очертават устните. Това, което е характерно тук за това червило, е така наречената технология Ultrafix, която прави цвета просто да се заключи в устните. Какво означава да се заключи? Цвета се движи заедно с движението на устните. Не се наслагва в краищата, не се наслагва така помежду устните и така, което е топ. Отново Далан, така че нали, смисъл, това е ежедневно червило, което е подходящо за през целия ден. На следващите две страници обаче, 42 и 43, Oriflame вече ни предлага така една класическа формула, класическа гилза, луксозна, стилна. Тези червила на Giordani Gold, те са по-подходящи за специалните поводи, те са подходящи за бизнес срещи, за такива официални поводи, на които като жени искаме да се чувстваме супер добре изглеждащи, супер уверени, красиви и искаме да буквално в най-малкия детайл да се усеща нашата увереност. Така че, ако това е нещото, което търсите в момента, ето, Giordani Gold предлага две червила. Горното, което е черната гилзичка с златната капачка, това е матовата формула и неговите нюанси ги виждаме ето тук от тази страна, от към мацката и от към другата мацка. Така, това, което е характерно изобщо за червилата на Giordani Gold, са, че те са единствените червила на Oriflame, които имат слънцезащитен фактор, което е топ. 15 фактор имат и двете червила, като това, матиращото, е и с веган сертификат, одобрено от Веган асоциацията, което означава, че няма животински източници, няма животински съставки вътре, изключително е изчистено. И другото, което е топ, е, че това е анти-ейджинг червило и съответно предотвратява появата на образуването на бръчици по устните, което е топ. И неговата сестричка или братовчетка, това е отново една прекрасна стилна гилза, бляскава, златна, която е с сатенен завършек, бляскав, мек, такъв приятен, мекичък сатенен завършек. Отново е с 15 фактор. И фактически това отново е с анти-ейджинг съставка, защото намалява признаците на стареене. И сега, преди да влезем нататък, просто отново напомням, че само да върна, да се види на по-голямо, имаме една приятна оферта при покупка на което и да е червило в този каталог. Можем да си вземем ето този дегримьор от линията Далан, който е супер лесен, супер удобен за използване. Става както за да свалиш грима от цялото лице, така да свалиш грима и от очите, и от устните. Общо взето наистина е топ продукт и можем да си го вземем в момента с 50% намаление, просто ако в нашата кошница има едно червило, което и да е то. Но тъй като нещо са решили този път направо да ги подаряват тези червила, аз мисля, че ще се така запася с поне 2-3, според настроението.
Не знам, ако и вие сте като мен и всичко ви зависи от настроението и как се събудите сутрин. Както и да е. Така, продължаваме 44-та страница, момичета, отново продукти на Джордани, легендарни. Имаме очната линия, която е с много удобна писалка, много супер, хипер, добре наситен черен пигмент. Аз лично много уважавам тези писалки, защото много по-лесно си правя тикчето, нали, тук завършека с тях, отколкото с типичната, как му се казваше, с четка. Така че имаме очната линия и имаме една спирала, една от всичките спирали на Джордани, която е за, само да видя, обем, който се надгражда мигла по мигла. Ето такава приятна е четката. Не е силиконова, от тези рошавите четки, обаче е интересна. Не знам колко се вижда на видеото. От едната страна са по-редички такива, от другата страна са по-плътни, плътно събрани едно до друго косъмчетата. Казва се Volume Phenomenon Black, което е топ. Сега само да видя, само да погледна нещо, за да не объркам. Да. Ето това, когато го видим като символ, че някъде из каталога, едно такова лилаво кръгче с кашонче вътре, на което пише, камионче, върху което пише безплатна доставка. Какво означава това? Че ако си пускаш кашонче към Oriflame, дори като клиент, можеш, нали, ако в твоето кашонче има примерно тази черна очна линия на Giordani Gold, това означава, че ти няма да плащаш за този кашон куриерската такса, куриерската доставка. В смисъл, този продукт все едно ти спестява куриерската такса, което си е много топ. На 45-та страница имаме... Няма нужда даже да ги казвам, нали? Имаме легендарните перли на Giordani Gold, които абсолютно смятам няма жена, според мен, която да не е ползвала. Ако не е ползвала, поне да не е чувала за перлите на Giordani. Сега са в... само да видя, да. Сега са в нюанс Golden Glow, такива бронзиращи, по-така в кафениковата, бронзиращата гама, нали, логично, лято е, нали, вече се предполага, че имаме така повечко загар. Не знам къде се вижда този загар, но няма значение. Нищо, че съм морско чадо. Трудно ми е да стигам до плажа, да си кажа честно. Така че това тук, което мога да ви споделя, освен смешната цена от 26 лева, защото тези перли общо взето нямат свършване. Да, сега сетих две неща, ще ви споделя. Първо, относно последното ми изречение. Тези перли нямат свършване. Момичета, по принцип, много рядко перлите свършват. Нали, не знам колко често и колко пъти на ден трябва да бъдат използвани, за да можем да кажем, че те ще свършат в рамките на срока си на годност. Така че тук просто ви правя една кърфичка и ви напомням да си проверявате сроковете на годност на вашите грим продукти, защото особено сенки, червила, ако и вие сте като мен, нали, не ползвате едно червило, не ползвате един вид сенки за очи, нали, но не ги ползвате пък и всеки ден едни и същи неща. Така че просто обръщайте внимание на сроковете на годност. Сега, ако е изтекал примерно преди 1-2 месеца, нали, по принцип можем да кажем, че нищо му няма. Но ако е изтекал преди 2 години, не, моля ви се, в смисъл, не си правете този експеримент, защото стават така доста неприятни последствия точно от използването на грим с изтекал срок на годност. Перлите са един такъв продукт, който наистина свършва много бавно по принцип и независимо, че изглеждат добре, те фактически с използването и с това, че нон-стоп ги бъркаме там с тая четка, ако я чистим четката редовно, добре, супер, но дори да чистим четката редовно, върху тези перлички са се натрупали вече някакви прашолячета, някакви мръсотики, някакви гадорики, бактерийки, микробчета и така нататък. И още взето с всяко едно нанасене, ние си ги нанасяме тези
бонус неща върху нашето лице. Така че просто обръщайте внимание на срока на годност и независимо, че перлите ви изглеждат добре, това не означава, че са добри. Независимо, че не са за хвърляне, не изглеждат така, препоръчвам ви горещо да ги изхвърлите и да си закупите нови, за да си спестите някакви допълнителни ексцеси в последствие. Второто любопитно, което искам да ви споделя за Giordani Gold перлите, продължавам нататък, че всяка една перличка, момичета, е ръчно правена на ръка. Всяка една перличка се прави на ръка. Това е от самото създаване на този продукт преди сигурно 50 години, 40-50 години. От тогава всяка перличка на Giordani Gold се прави на ръка във всичките нюанси, което е толкова лично отношение за мен, толкова едно такова още по-стилно и луксозно и наистина лично ги приемам тези перли, откакто научих този факт, разбира се. И това, с което ще завършим това видео, е страница 47, където отново имаме други легендарни икони в семейството на Giordani Gold, а именно основата за грим и коректора. Нали, по две приказки буквално ще се постарая наистина да са две приказки. Сега, основа за грим. Първо, защо ни трябва основа за грим? Защото основата за грим е фактически бариерата, нещото, което отделя бялата грижа от цветната козметика. Демек, кремовете от гримовете. Ако сме свикнали директно върху дневния крем или директно върху слънцезащитата да си слагаме каквото там си слагаме по лицето, фондютен, BBC, CDD, ZZ, крем, пудра, коректор, хайлайтер, руж, бронзантка, каквото и да е, ако едно от тези неща си го сложим на лицето веднага след дневния крем или след слънцезащитния фактор, тези два продукта, тези кремчета, те дават на кожата сигнал: поглъщай, гълтай, попивай, нали? Веднага нанасяме фондютен върху дневния крем и кожата започва да ни пие фондютена. И най-малкият проблем е, че се губи покривността на фондютена. По-големия проблем е подкожното акне, което се образува, когато кожата изпие част от фондютена, който сме изложили. Така че основна задача и основна грешка, която така доста често засичам, е неизползването на основата за грим поради незнанието защо трябва да го ползвам този продукт. Така че основата за грим е щита на вашата кожа. Основата за грим казва на вашата кожа: от тук насетне, каквото и да ти се сложи отгоре, ти няма да го пиеш, то си остава на повърхността, където му е мястото. Нали? Фондютена е за отгоре, не е за вътре, за навътре. Така че основа за грим, момичета, задължително. Слагаме ли грим? Задължително основа за грим. Защо да е тази основа за грим на Giordani Gold? Първо, защото е на разкошна цена от 21 лева, ако вземем една бройка, или 15 лева бройката, ако вземем две. Шефки се. Защо да е тази? Защото е обогатена с хиалурон, с хиалуронова киселина, защото е една такава толкова лека, финна текстура, която толкова лесно и бързо се разнася и се разчила по кожата и наистина прави едно перфектно платно, върху което да можеш да рисуваш. Има един много такъв фин блясък, който такова хубаво сияние придава на кожата, че просто дори по основа да останеш супер! Особено сега пък за лятото. И съответно изглажда, уеднаквява кожата и създава младежки изглеждаща основа. Да, което е топ. И две приказки за коректора. Единственото, което мога да кажа тук с две ръце и два крака, колко е удобен да се използва, защото има едно такова... че не са вижда добре. Има такова, какво му се вика, пухкаво му е апликаторчето, такова като... Точно пухкаво, мисля, че се води, с което супер лесно просто нанасяш, хем също време и разнасяш, нали, и го разтилаш. Коректора в два цвята се предлага, съответно тук, ако
използваме фондютен, по цвета на фондютена можем да се ориентираме какъв да ни бъде цвета на коректора. Той трябва да бъде една идея по-светъл от нашия тон на нашия цвят на фондютена. Така че тази оферта важи съответно и за двата продукта. Можем да си вземем само основа, тя ще ни излезе 21 лева. Можем да си вземем само коректор, той ще ни излезе 18 лева. Обаче ако решим да си вземем което и да е, примерно комбинация да си направим, значи основата ни излиза на 15 лева, а пък коректора ни излиза на 13 лева, което е топ. Само тук да пропусна. Ето, добре, че са ми подсказали. Това е първия коректор на Oriflame, който клинично доказано намалява видимите белези на стареене, което е топ. Топ. С това приключваме това видео. Утре продължаваме с следващото, в което ще разкажа малко повече какво означава това клинични тестове, каква е разликата изобщо между всички тестове, за да сте наясно.